Здравейте и добре дошли в канала на Фактовка. Ако видеото ви хареса, моля да се абонирате и да харесате видеото. А сега да продължаваме. Постиженията на античните и преди всичко на древногръцките мислители представляват цяла епоха в историята на световната цивилизация. От тях особено голямо значение имат философските идеи, които са едни от най-плодоносните етапи в историята на световната философска мисъл. Античната философия е историческа реалност, която съсижда основите на философската сграда. В нейното 10-вековно съществуване се очертават основни направления на философската мисъл, главните й тенденции и форми. Тя представлява широк и изключително богат спектър от теории и идеи, засягащи фундаменталните проблеми на битието и познанието. Най-значителните учения са образец на една класическа философия. С нейните основни положения са свързвани историческите и логическите следващи етапи от историята на философската мисъл. Античната философия оказва трайно и решително влияние върху по-нататъчния исторически път на философската мисъл. Античната философска мисъл възниква и се формира през 6 век преди новата ера, в периода на създаването на древногръцкото робовладелско общество. Обособяването на нейните първи школи е тясно свързано с утвърждаването на новите обществени отношения, схода и характера на социалните борби и движения на робовладелското общество. Философите мъдреци не са жреци или придворни служители, а свободни граждани на полиса и творчески личности, ползващи се от богатите плодове на свободата, гарантирана от демокрацията. Не напразно Аристотел сочи, че едно от първите условия за философстването е свободата, предлагаща необходимите условия за творческото съзряване и развитие на индивида. Древните елини добре разбират, че за да може да се занимава с философия, човек трябва да се чувства в нея и с нея, както в собствения си дом. Общото движение на човешкото познание към теоретическото осмислене на действителността и формирането на неговите принципи се подпомага от наличните данни за природата. Колкото и да са непълни и едностранчиви философските определения на гръците, са неразделно свързани с дедуктивно-математическото обосноваване на данните за природата. Самите философи мъдреци са и астрономи, и математици, и изобщо всичко, което може да осмисли дейността им на учени изследователи. Структурните елементи на митологията са облечени в пишните доспехи на фантазията, утвърждаващи началата на общността. В съзнанието на древния човек митът е правечният образ на света, идеалният модел на реда и хармонията в действителността. Митотворчеството е многоаспектна дейност на човешкото съзнание, отнасяща се непосредствено до опитите да се изрази отношението между хората, връзката им с външния свят и да се вникне във вътрешния мир на отделния човек. Чрез неговите образи индивидът не само задоволява любопитството си, но и се стреми да усвои природата, да се приспособи към нея и същевременно да я подчини на себе си. Формирането на философията е отграничаване на теоретическото от другите форми на духовния живот и преди всичко от митологията. То е самопознание на теоретическото познание. То предизвиква дълбоки изменения в идеалния арсенал и съдържание на митологията, засилва кризата в митотворчеството, противоречието между научното и теоретическото познание и поетично-художественото творчество, което има за изходен пункт и база митологията, довежда до радикални промени в духовния облик на робовладелското общество, представлява революция в духовния живот на античното общество. В Древна Гърция се обособяват два центъра на философската мисъл. На изток, в Иония, Мала Азия, и на запад, в така наречената Велика Гърция, Южна Италия и Сицилия. През 6 век преди новата ера в Иония е сравнително развита в икономическо отношение област на Мала Азия.
Градовете Милет и Ефес са важни за неячистки и търговски центрове. Те имат историческо предимство да бъдат люлката на европейската философска мисъл. Южна Италия е средоточие на две важни философски школи – питагорейската и елейската. Питагор е една от най-ярките фигури на античната философия и наука изобщо. Философската школа, която с основание носи неговото име, е пъстра смесица от наивни, първобитни вярвания и отвлечени умозрения с зачатъци на научно знание. Полисът Елея, един от издигнатите центрове на Южна Италия, дава наименованието на школата, която със своята своеобразна, отрицателна диалектика и логицизъм укротява неспокойната сетивност на изтока. Така завършва днешния клип. Благодаря ви, че гледахте.